Бъчварова, сега в предстоящите промени, които след изборно така спряга вашето име за, за поста министър на земеделието. Можете ли да потвърдите тази информация? Не, предстои всичко като ангажименти на всяка една от политическите сили и съответно ангажименти, свързани с отрасъла в различни направления. А бихте ли приели при евентуално предложение? Бих работила навсякъде, където е свързано с земеделието, независимо на какъв пост. Смятам, че съм го доказала, че мога да работя на всякакви позиции.